Тук да влязат и после ще кажеш как е реда. Две хубави очи. Музика, очи. Две хубави очи, да. Душата на дете. Душата на дете. За мен е той един гениален българин. И би трябвало младото поколение повече да го учи и да намира истината, защото той е казал една истина, която за съжаление не е стигнала до целия свят, поради това, че е българин, за съжаление. Истината е за живота, за любовта, за човека, за същността на човека. За това, че вечната борба между доброто и злото е неразрешима. И той самия не е разрешил и за съжаление обстоятелствата не са му помогнали. Има една трагична съдба, но това е вечната съдба на гениалния човек. Добре дошли и след малко заповядайте тук. Българина обича, когато нечий живот е героизиран, както е Яворов. И обърнете внимание на българската история. Ботев, Левски, нашите хора, които са си жертвали живота, където живота отива, е даден като млад. Когато като млад живота ти е даден, ти ставаш любимец на народа. Националните идеали на България, на него са му кауза. На Колцина националният идеал е кауза за съвремението, да не говорим, тъй като няма национален идеал в нашето съвремие. Той е национален идеал, за който Яворов си е давал живота в Македония. Те са били цялото поколение, те са го родили този национален идеал. Не е трябвало някой да им слага идеология, не е трябвало някой да ги агитира, те са го родили. И понеже той е много български, той затова е национален, той е много в корените на нацията. Нацията не забравя тук ценностите, вече това отива директно в тебе. Няма нужда през ума ти да минава, то е директно в тебе като българин. А да ни кажете, кога ще бъде реставрирана вътрешната част, интериора? Очакванията са в есента на тази година. Няма брати, които скриха. Брати, не е моят стадия фанция. Моля, люба, огрин, скарактер.